GLC 220D AMG. Компактен SUV, но с характер, който не очакваш. Спортни линии, агресивна предна решетка, AMG джанти. Компактният SUV изглежда като малък звяр. 2020 година дизел 178 000 км, пробег AMG пакет. Не е само визия, усеща се на пътя. 178 000 км, реален пробег. Колата е доста добре поддържана. Това не са просто цифри, а доказателство за грижа. 2 литра дизел, 194 конски сили. Ускорява бързо, стабилно в завоите и икономично на дълги разстояния. Задвижването в Formatic ти дава увереност на пътя. Стилен салон в черно и червено. Удобни седалки, които те прегръщат. AMG волан, дигитално табло. Динамика и комфорт в едно. Цената е 26 500 евро. GLC 220D AMG. Компактен SUV за хора, които разбират разликата между обикновен автомобил и автомобил с характер.